че с предплатената услуга от МТЕЛ сега печелиш повече. Защото всяка нова универсална прима има скреч карта. Трябва просто да изтриеш полето и можеш да спечелиш един от 300 000 билета на националната лотария или един от 20 000 стартови пакета универсална прима. Нова прима, нов късмет. Научи още на Звезда 88 или МТЕЛ БГ. Ти водиш. Мамо, не се май! Искам лютеница Първомай! Намажи ми на филия тази страшна вкуснотия. Нося, Мило, ето тия, твоята намазана филия. Всяка майка знае. Лютеница Първомай. Произведена от родни зързавати с българските чушки и домати. Лютеница Първомай от Пулконс Първомай. И аз искам. Оставете буркана отворен. Виждам тази чаша наполовина празна. Живей пълноценно. От Вьорвак Фарма. Експертът в биофакторите. Дарик. Вече 4 години Дарик търси иновативните българи в проекта 40 до 40. Познавате ли такива млади хора до 40 години? Номинирайте ги на darikradio.bg до 20 декември. Проект на Дарик 40 до 40. С съдействието на ТЕСИ, европейският лидер в производството на бойлери и отоплителни уреди. ТЕСИ, it's impressive. Станал съм, аз съм в момента в две лечебни заведения във Варна и в болницата в Шумен. Има общо 13 пациенти, пострадали при инцидента в Хитрино. Настанените двама пациенти в болницата Света Марина във Варна и един във военно-медицинската болница в града са стабилизирано, но тежко общо състояние и все още има опасност за живота им. На другите пострадали състоянието постепенно се подобрява.